Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми до 20 часа. Кметицата на столичната община Младост, Десислава Иванчева, беше задържана при зрелищна акция за корупция. Изключително смущаващо е, че тя беше държана близо 2 часа в центъра на София на кръстовището до спортната палата, за да може да бъде заснета де-факто от всички телевизии, след като за това пръв съобщи бившия депутат от ГЕРБ Антон Тодоров. Веднага изтекоха и подробности, които бяха безкритично разпространени и трябва да създадат впечатление за битка с корупцията, тема по която българските власти са системно критикувани за липса на резултати от Еврокомисията. Ще цитирам след малко мнението по този въпрос на бившия правосъден министър Христо Иванов от Демократична България. Темата ще маркираме и с бившия шеф на разузнаването генерал Димо Гюров, когато поканих по голямата световна тема Сирия, Русия, Западът и България, някъде между тях. Ето развитието от последните дни и часове. Експертите от Организацията за забрана на химическите оръжия едва преди няколко часа бяха допуснати в предградието на Дамаск Дума. Руснаците и Асад изтъкнаха като оправдание за това забавене мерки за сигурност, но мнозина се опасяват, че времето тези 10 дни е било използвано за почистване на терена от доказателства за използване на химически оръжия. При тях, по разбираеми причини, химическите оръжия, важен е всеки един час. Впрочем, Турция, която безапелационно подкрепи Вашингтон, Париж и Лондон и нарече ударите по Асад изчистване на съвестта на човечеството и обоснован отговор на използването на химическо оръжие, т.е. Турция има безспорни доказателства за тези престъпления, както каза в Денят 13 Зоя Димитрова, защото турските болници по границата с Сирия приемат обгазените от режима на Асад. С Зоя Димитрова говорихме и за изненадващата новина днес от Турция. Националистическата партия предлага в края на август да има предсрочни президентски и парламентарни избори, което много устройва властта и президента Ердоган. И сега, като говорим за Сирия, генерал Димов, как разузнавателните служби, като започнем от руските, западните, израелските, изобщо всички, как работят на терен, как събират доказателствата за едно или за за една или друга теза, която толкова много се използва от политиците? Не си представяйте това като някакво шпионско сборище. От една страна технологичното разузнаване е твърде много напреднало, сателитно, радиолокационно. От друга страна действителният дълбоко законспириран разузнавач не би трябвало да изглежда ни най-малко като шпионин и да му пише на челото, че е такъв. А иначе онези, които са на дипломатическо прикритие, те си говорят помежду си. Те контактуват. Нали? Добре, ще говорим по тази тема с моя гост, генерал Димо Гюров, бивш шеф на българското разузнаване. Руските власти започнаха да блокират използването в страната на месенджера Telegram, който е впрочем създаден от руснака Павел Дуров и се използва от 15 милиона потребители в Русия, който го поставя на трето място след WhatsApp и Viber. Роскомнадзор блокира IP адреси, дори обхода през Amazon и Google, защото собствениците на Telegram отказаха да предоставят на властите кодовете за криптиране на съобщенията. Същевременно Великобритания и Съединените щати снощи излязоха с общо предупреждение за руска кибератака срещу администрации, бизнес, чувствителна инфраструктура, като болници, дори атомни електроцентрали, както разбира се и интернет доставчици. Всичко това коментирахме в Денят в 13, в първото издание на седмичната рубрика IT, която подготвим с фирмата за компютърна сигурност Сентио България и представяме с Христо Ласков, ще го видите отново в тази емисия. Серията от кървави автокатастрофи само през последните 2 седмици показва, че журналистическото клише «Война по пътищата» вече се превръща в действителност в България. Особено притеснително е, че трагедията с автобуса на Юнион и в Кони на магистрала Тракия с 6 жертви дори не предизвика извънредна среща при министър-председателя, както беше през ноември 2017. Тогава, когато след катастрофата край село Микре имаше 9 жертви, транспортният министър Московски обеща серия от мерки. Камери в автобусите, черни кутии и какво? Задължителни колани в автобусите. Ясно е, че нищо не е направено въпреки жертвите, защото въпросът за коланите в автобусите отново изскочи при катастрофата на автомагистрала Тракия.
явно е в България има срив в спазването на вече увехтелия закон за движение по пътищата, което се вижда дори от безпрепятствените гонки по магистрали и булеварди или пък откарането на джигитите, да ги наречем, по аварийните ленти на магистралите. Явно е, че войната няма да бъде спечелена без системни мерки и строг контрол, какъвто явно сега липсва или е кампаниен. Днес МВР отново съобщи за акция на пътната полиция, за скорост и за използване на колани. За всичко това ще говоря с Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадали при катастрофи. Две думи за времето. Ще бъде часа, минути и секунди. През нощта облачността от юг ще се разкъсва, но на места главно в северо-западна България ще има все още преваляване от дъжд. Минималните температури тази нощ ще бъдат между 7 и 12 градуса. Утре ще бъде предимно слънчево, по-значителна ще бъде облачността в западните райони, където на отделни места краткотрайно ще превали слаб дъжд. Ще духа слаб северо-източен вятър. Максималните температури утре между 20 и 25 градуса, по морето между 13 и 17 градуса. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Тази сутрин, въпреки че доста оптимистично изглежда положението на тази карта, тази сутрин всеки шофьор в София имаше възможност да види какво показва неговия, да го наречем, импровизиран датчик. Дъждът, който валя през нощта, показа върху колите какво е действителното положение на замърсяването на въздуха в София. Не може да бъде хвърлена цялата вина върху пренос, както се казва, на пясък, чак от Сахара.